Countries in the World Cup 2018. В тон със световното първенство по футбол, ето един пас от нас. Хайде да научим на английски език държавите участнички и няколко интересни факта за тях. Russia. Русия. Saudi Arabia. Саудитска Арабия. Egypt. Египет. Уругвай. Уругвай. Ето и няколко интересни факта. The 2018 World Cup will be the first time Russia has ever hosted this event. And as a host, Russia's team qualifies automatically. Световното първенство през 2018 година ще бъде първия път, когато Русия е домакин на такова събитие. Като домакин, руският отбор се класира за първенството автоматично. Football fans can visit Russia without a visa from June the 4th to July the 25th. Apart from watching the matches, this is a wonderful opportunity to go sightseeing in Russia. Футболните фенове могат да посетят Русия без виза от 4 юни до 25 юли. Освен гледането на мачовете, това е чудесна възможност да разгледат забележителностите в Русия. Португал. Португалия. Спейн. Испания. Марокко. Марокко. Иран. Иран. Според вас, за коя от тези 4 нации футболът е като религия? Нека да опитаме с Португалия. Това беше Греда. Футбол is so popular in Spain that Spanish people joke football is their religion. Футболът е толкова популярен в Испания, че испанците се шегуват, че футболът е тяхната религия. France. Франция. Australia. Австралия. Peru. Перу. Denmark. Дания. Знаете ли колко километра средно пробягват футболистите по време на един матч? During each match, football players run 9.65 kilometers on average. По време на всеки матч, футболистите пробягват средно 9.65 км. Аргентина. Аргентина. Айсланд. Исландия. Croatia. Хърватия. Nigeria. Нигерия. Аргентина is named after the precious metal silver, argentum in Latin. It's the only nation on earth to be named after a metal, because it was once believed to possess silver mountains. Аргентина е кръстена на ценният метал сребро, на латински аргентум. Това е единствената нация на Земята, кръстена на метал, защото преди се е вярвало, че тя притежава сребърни планини. Brazil. Бразилия. Switzerland. Швейцария. Коста Рика. Коста Рика. Сърбия. Сърбия. Време е за вашият пряк свободен удар. Коя от тези държави е участвала във всички световни първенства до сега? Мислите, че е Бразилия? Уникално поведение! Brazil is the only nation which has participated in every World Cup. Бразилия е единствената нация, която е участвала във всички световни първенства. Germany. Германия. Mexico. Мексико. Sweden. Швеция. South Korea. Южна Корея. А сега отново ви подаваме топката и очакваме вие да отиграете. В световното през 2018-та, какво е разстоянието между най-източният град домакин, Екатеринбург, и най-западният град домакин, Калининград? The distance between the host city, which is furthest to the east, Екатеринбург, and the host city which is furthest to the west, Kaliningrad, at the 2018 World Cup, is over 2,400 kilometers. For comparison, that's about the same distance as from Moscow to London. Разстоянието между най-източният град домакин, Екатеринбург, и най-западният град домакин, Калининград, на световното първенство през 2018 е повече от 2400 км. За сравнение, това е почти същото разстояние, както от Москва до Лондон. Belgium. Белгия. Панама. Панама. Tunisia. Тунис. England. Англия. Whichever nation wins the World Cup in Russia will probably see a rise in birth rates 9 months later. This is because people are really passionate when they celebrate their team's victory. Която и нация да спечели световното първенство в Русия, вероятно ще я очаква ръст на раждаемостта 9 месеца по-късно. Това е защото хората са наистина страстни, когато отпразнуват победата на отбора си. Poland. Полша. Сенегал. Сенегал. Колумбия. Колумбия. Japan. Япония. In professional football,
The ball has had absolutely the same size and shape for 120 years. Its circumference is 71.1 centimeters. В професионалният футбол топката е имала абсолютно един и същи размер и форма в продължение на 120 години. Нейната обиколка е 71,1 см. Намерете ни във Facebook. Влезте в отбора на Classroom.bg, защото нашите треньори знаят как да ви подготвят за играта. Осигурете си преднина в английския език, като се абонирате за YouTube канала ни или направо станете шампиони в английския с онлайн курсовете на Classroom.bg.